Отново корнер обаче за домакините и отново подаване на Кирил Десподов и отново попадение за разградчани. Голмайстор е Игор Тиаго, а за пореден път, за втори пореден път от началото на двобоя. Тази връзка между Кирил Десподов и Игор Тиаго работи блестящо. Третият гол за разграчани е абсолютно копия на вторият такъв за тима. Като под Индиго дойде и подаването на Кирил Десподов и извисяването на Игор Тиаго. И позицията, от която деветката на разграчани стреля 3-0 в полза на домакините. И в края на първата част всичко изглежда вече е решено от гледна точка на изход на двобоя. Е, всички тези проблеми, за които се опасяваше Дани Моралес, проблеми